Имало едно време трима братя, които тръгнали на пътешествие, за да намерят неуловимата златна птица. Всеки брат имаше специална дарба, най-големият беше силен, вторият беше умен, а най-малкият беше мил. Те се изправиха пред много предизвикателства по пътя, но връзката им като братя им помогна да преодолеят всяко препятствие. След дълго и опасно пътуване те най-накрая намериха златната птица, но тя беше пазена от свиреп дракон. Най-големият брат използва силата си, за да отвлече вниманието на дракона, вторият брат използва остроумието си, за да го надхитри, а най-малкият брат използва своята доброта, за да го успокои. В крайна сметка те успяха да извлекат златната птица и да я върнат в своето кралство. Златната птица донесе просперитет и щастие на кралството, а тримата братя бяха приветствани като герои. Пътуването им ги научи колко е важно да работят заедно и да използват индивидуалните си силни страни за постигане на целите си. И така тримата братя заживяха щастливо, знаейки, че стига да се имат един друг, могат да преодолеят всяко предизвикателство.